Аз съм Марина и съм козметик по професия. Аз съм Марина и съм любител фотограф. В днешното видео ще си говорим за продуктите, които използвахме по време на нашата бременност. За бяла козметика става въпрос. Това, което никоя дама не иска да се случи, а това са стриите и целулита. Да, как сме се справили ние с И дали тях. Сме се справили. Да, и дали сме останали доволни от съответната козметика. Ще започна първо аз. Защото в по-ранен етап разбрах, че съм бременна. Започнах да се мажа с козметиката на Жоржея. Те са под формата на три стъпки. Кремообразна текстура. Започнах да се мажа, като те се нанасят, като се втриват в местата, където мислите, че би ви било некомфортно да ви се появят стрии. Не останах доволна, да спомена. Попива бързо, да, наистина е така. Попива, но не предотвратява появата на стрии. Те се натрупват, смисъл може, така се слагат едно да, след друго, едно след друго се слагат. Да. Може да е от моя тип кожа, на моята кожа да не действа, но просто не останах доволна. Останах доволна, като също така съм ползвала и Palmers като лосиона им за бремени и олиото на Икаров. Също не останах доволна нито от Палмърса, нито от Икаров. Палмърсът, да, наистина хубаво мирише, нали, консистенцията е прекрасна, попива бързо, остава си такъв мек филм мазен. Да, да, да. Усещаш, че хидратира достатъчно, но на мен да, не ми подейства. Нещо, което използвахме и двете, от което тя всъщност е най-доволна, това е биобаза. Биобаза. Някъде тук ще изобразим абсолютно всички неща, които сме ползвали, за да може, ако нещо ви стане интересно, да го потърсите и да погледнете. Може и цени да намерим, ще видим как ще се справим. Ами да, може и линкове да ви оставим долу в описанието. Да, за да ви е по-лесно да ги откриете. Биобаза е много удобна самата опаковка от 500 мл. Първо, че цена-качество само да метна е много добро. Има помпичка отгоре и става по-лесно за нанасяне на кожата. Доста добре хидратира, много хубаво мирише, да. Не мислиш, че дразни. Има някои дами по време на бременност, не понасят никакви миризми. Ето това е продукт, който е подходящ за тях. Да, защото не е натрапчива миризмата и е много приятно. Приятно е, да. Наистина хидратира, умекотява кожата. Аз го ползвах някъде до към 6 месец. Но след 6 месец на мен лично не ми беше достатъчна тази хидратация. Аз се нуждаех от нещо по-силно и затова ти, доколкото знам, до края на бременността си я ползвала. До края, да, даже и след като родих, един месец след като родих си я ползвах. Да, докато аз смених с... Ето тя не е доволна от Palmers, но от лосиона. От лосиона, аз да. Си взех на Palmers масло, което е твърдо масло, 125 грама мисля, че беше. От серията им за бременни. На мен много ми харесва как миришат на какао. Уникално да, миришат. Да, много. Аромат им е уникален. Цена, качество също мисля, че е добра. Около 25 лева беше за 125 грама. И аз лично съм много доволна. Омазнява. Затова може би трябва да се изчака след като нанесете продукта на тялото си. Трябва да се изчака малко. И след това остава не мазно, ами подхранено, хидратирано. На мен да. Кожата им беше много хубава от този продукт. И докато не се изкъпя, не падаше това нещо. Имаше си ефект през цялото време. Следващото нещо, което си взех... Може да кажем и, че ползвахме кокосово масло. Да, кокосово масло също студено, пресовано кокосово да. Масло. Аз си го взех от билата. Ами моето от Lidl било. Около 120, може би, милилитра беше моята опаковка. Много изгодно, много икономично. Съвсем малко количество, когато се разгрее между пръстите на ръцете ви, се нанася лесно много голямо нанася, количество. Да. Да. Но при него има минуси, че след това миризмата... Има остатъчна миризма. И не само. Има остатъчна миризма, като на застоял, на нещо... На граняса. Има, да, много гаден аромат има.
И не ви го препоръчвам. Аз не ви го препоръчвам, ако имате проблем с миризмите по време на времето. Аз нямах. Понаси, и то трябва да си с такива дрехи, които вече с една дума прежалил, за да са само за вкъщи. Да, да, защото мазнява страшно много. Да. След Палмър с какво друго си взех? От Дрогери и Лили имаха много изгодна оферта на три продукта, които бяха олио за тяло за бременни, крем, който също беше от 500 мл за тяло за бремени и крем за зърна. Крема за зърна бях доволна, но аз нямах проблеми с зърната, нямах проблеми с кърменето до тогава, когато го ползвах този крем. Приятен, не мога да кажа, че ми е свършил работа, но не мога да кажа, че и не ми е свършил точно, работа. Точно, и аз съм със същите смесени чувства, пък за крема за зърна на Мустела, ползвах него, не останах доволна. Има лек, нали, охлаждащ ефект, но не е нищо при особено. При мен нямаше, да. Има много такъв по-добри лосиончета за зърна, да, на пазара от на Мустела. Сега какво да кажа за олиото. Олиото, много хубава текстура, много гладка става кожата, много приятно се нанася, изключително хубав аромат има на цитрус, но не върши никаква работа. В момента, в който нанесете на кожата, след 5 минути се едно абсолютно нищо не сте си сложили. Ами да, явно много бързо пива. Не ми харесва, това не е подходящо за бремени. Не прави хидратация. Не е подходящо това за бремени. Другия лосион, който отлили, той е по-добър. Много идентичен с биобазата. Много идентичен като мирис, като консистенция, всичко им е много еднакво, но като действие нищо общо. Не съм го ползвала. Просто козметиката на Лили, поне специално за бремени, на мен не ми харесва. Пишете в коментарите и кажете дали вие сте ползвали тези продукти, дали на вас са ви помогнали, кое ви е харесало и кое не ви е харесало. И специално за Лили продукти ще ми е интересно да ми напишете дали вие сте доволни от тях или не, защото на мен наистина, ама грам не ми харесах. Аз след това се върнах пак на Палмърс. Нямах избор. За мен те са поне от това, което съм ползвала, на мен най-много ми помогна Палмърс. Ето, имаме две различни мнения. Аз съм доволна от биобаза. Тя пък от Палмърс и... И от биобазата съм доволна. Има... И от двете съм доволна просто. Може би и на всеки тип кожа. Да, и действие... за мен биобазата беше достатъчно до 5-6 месец. След това ми трябваше нещо по-мазно, така че вие трябва сами да прецените за себе си. Друго, какво може да ви споделим от към козметика? Пазар е препълнен с всякакви стоки и неща. Ако имате възможност, пробвайте тестерчета по аптеки. Има, предлагат. Някои продукти са доста скъпи, за да човек да си ги вземе и после го е жал да го изхвърли и си ги ползва, а също време има стри след това. Така. Аз лично за мен мога да кажа, че на корема и на тук отстрани нямам нито една стрия за сега и дано и да нямам за бъдеще. По бедрата от надстрана ми излезнаха доста. Не можах да се спаса от това, но след 8-я месец изведнъж много ми... Много рязко. Много рязко килограми. Нададах килограми и то най-вече защото стоях в болница близо един месец. Ако не сте гледали предното ни видео, може да го изгледате за това как ние преживяхме така бременностите си. Имаше и положителни емоции, имаше и негативни, но в крайна сметка се родиха две здрави бебчета, което е най-важното. И стриите, да, не ги искам, ужасни са, но... Не може да се спасим от тях. Освен има интервенции, които се правят с лазер, но... Все още не знаем дали са съвсем окей. Да. Ами аз мога да кажа, че от биобаза сега през втората ми бременност нямам нито една нова стрия. Ами аз това си мислех, че нали, ти като имаш стрии преди това и... Ти се... Както кожата се е разтегнала. И просто не си е разтягала повече от това. На мен за първи път така ми се разтегна. Има кожи, които, ето вие сигурно ще споделите. На стри. Да, но има такива, които нямат нито една. Ето, първо майка ми няма. И моята майка няма. Това ние имаме, какво да кажем. Ако имате някакви въпроси, запитвания или искате да правим видеа на подобна тема или нещо, което ви интересува, може да ни оставите в коментарите, може да ни последвате в Instagram.
на всички продукти ще сложим снимка ето тук в този ъгъл. И ще се видим до следващия път. Благодарим ви, че останахте до края на видеото. До скоро! Чао! Чао. Биозин мама е с помпичка отгоре. Биомама база е с помпичка отгоре. Биобаза. Как се казва? Биобаза. Мама. Аз винаги го пъткам.